Привет на всички! Днес е време за какво? Гимнастика за палци! Преди да започна, искам да ви се извиня, ако чувате странни скърцащи звуци, това е защото отсреща точно правят ремонт и е доста неприятно. Но не си истински българин, ако поне веднъж не се събужда от ремонта на съседите, нали? Така, днес ще играя на дълго очакваната игра Subway Surfers. Та мисля, че все пак трябва да се представя. Аз съм Християна, това е Бухло, Ивайло го няма, но ние сме Айде БГ. И тъй като Ивайло днес отново го няма, сама съм си направила какво? Не е кафе, тоя път е чай. Преди да започнем, оставете един лайк, абонирайте се и си купете тениски, свичери, шапки и раници на Айде БГ, естествено, ако ни харесвате. Ма ние сме яки, що да ни харесвате. Така, да започваме. Ще използвам Head Start. Защото иначе е голяма скупна. Като гледам за фокус, видяхте ли какво ще стане? Напишете ми долу в коментарите вашите рекорди какви са. Интересно ми е да знам. Да видим аджаба. Бива ли ме? А пък аз обещавам, че видим как ще стане. То тъпото е, че не можеш да гарантираш, че реално ще направиш някакъв рекорд, като нали, снимаш, защото не знаеш нали, какво ще стане. Но ще се постарая да наистина да направя някакво видео, в което да си мина рекорда, ще използвам всякакви ключета, хедстартове, скорбустъри и всякакви такива, за да мога да си мина рекорда пред вас. Всъщност кажете ми дали би ви било интересно това, в смисъл да си мина рекорда в канала. И като цяло кажете какви неща са ви интересни, в смисъл какви други игри бихте искали да играя. Или може да повторя някои от предишните, преки че сега съм играла реално само на 3 игри с тази. Аз толкова шо реално малко се отнесах. Минаха. Сега ще видим какво са новите мисики. Оф, 3D или чаленджа с тея. Винаги си купувам, защото нямам нерви да 3D на да чакам. Добре. Другите са лесни. Ай, ще кихна. Не сега. Ето сега с тея мога да прескоча. Ех, този не. Да прескоча влакове, за да мога да си мина едната мисия. С сникърите най-добре става, иначе... А, ето и така може. Сега ще видим колко съм успяла. Тук много обичам, защото поне малко си почивам. Между другото, аз не знаех, че още се играе тази игра. Смисъл, там като каза Ивайло за рекорда ми нали, на нея и вие супер много като почнахте да пишете да играем нали, да играе на нея. И аз много се чудя, защото мислех, че вече никой не играе. Пък то не било вярно. Толкова години да се задържа тази игра. Защото аз реално много отдавна съм играла. Много отдавна. Все още в училище. В смисъл не, че съм на 50. Как го казах, сега не съм била ученичка преди 82 години. В смисъл, да. При нас беше голяма мания. В час много я играехме. Аз не. Другите не толкова. Не и моята съученичка, да цитяхме на един чин с нея Деси. Ако гледаш Деси, много поздрави. И тя също много играеш. А! В момента си минах моят рекорд! О, не знам кой е този, но Ивайло няма да го хареса. Много забавно. Понякога малко забравям, че играя. Се опочна някакви неща да си мисля и въобще с така се отнасям, че направо наистина. Не знам в кадър ли съм, не съм ли в кадър, зад кадър ли съм, под кадър ли съм, пред кадър ли съм. Стига да, и аз това викам. Най-тъпото е като умреш. Също стигнал си върна до много напред. И като умреш, и като трябва да почнеш начало. Мале това как го мразя. Направо се чувствам като някаква костенурка, толкова е бавно, скучно. Аре спрете с този ремонт, бе, майко! Кога да правят хората пък сега, трябва да си направят ремонт? Нищо, ай, правете си, гайте. Не бях права. Може да си направя с Subway Surfers Battle с Ивайло. Е, колко ли ще направим? Ключи! Еее! Еее, вече съм на половин милион.
Дай ми първи я милион и да го както правиш. Той акото е, че вече в един момент нали почваш по-бързо да трупаш точки, защото се движиш по-бързо следователно. Логично. Между другото, ако вие не бяхте искали, никога не да ми помня да снимам на Subway Surfers. А вие толкова много искахте, толкова много хора и толкова дълго време, че викам както не го направя. Йей! Още едно ключе! Найс! Уху! Ох, то е някакъв летящ ли не е бъл, е такъв по-специален. О, да! Дабъл някакъв. А, не бе, аз съм с бонус обувки, боже, ако съм тъпа. Роди ми мама тъпа. Аз се буди съм черна, да си мислят хората, че не съм. Шегон се, не съм се бодисла, това ми е естествения цвет. Почвам да говоря глупости, просто защото изтъпях. Поне и Вайло да беше тук, значи щях да го викна тук да ми прави компания, пък аз тук сама като куковица и отсреща с майсторите. Какво да ви разкажа от много живота? Може да е такова. Ще направя в Инстаграм. Хора, ще играя с Subway Surfers. Оплетах се. Така. Хора, ще играя с Subway Surfers. Може да задавате вашите въпроси тук. И така си правя Subway Surfers с въпроси и отговори. Та е нова яка идея между другото. Ей, как ги раждам и аз. Много е интересно как реално на мен в момента не ми се струва да е по-бърз от началото. Защото всичко става постепенно се забързва и ти въобще не го усещаш, докато сега ако умра и почна от начало, не се усещаш какво ще стане. Ако бях си минала всички мисии, вече щях да имам милиони кусур. Два. Но аз не съм го направила. Защото съм каква? Смотана. А представете ли сега да съм на рекорда? Наистина. Ето коло. На игра. Не е дълго да не го направиш, защото ме хвана много яд, защото ако си бях минала мисиите, аз като някаква бабичка. Ако си бях минала мисиите, рекорда, примерно около 8 милиона, ще жде 15 милиона. Така че... На 1 милион съм доволна. Вълнувате ли се? В смисъл такъв сериозно питам. Така, нали, като играе някъде дете с като съм накусан или нещо такова и става ли ми някакво да виж успея? Просто ме е много питам. Защото аз просто много се вълнувам така, като гледам някой. И ако тръгне да нещо да умира или на косъм се разминава и съм тука, така. Малко много бавно се трупат тези точки, бе. Четек! Вече никакъв Subway Surfer сама. Но аз ще се умила, че ще направя 1 милион и ще го направя. 1 милион! Ай, тя камерата ми ще да записва, бе. Лакомията това прави. Еми хора, това беше. Надявам се да ви е било интересно, да не ви е доскучало, както на мен ми доскуча за малко, но това беше просто защото съм сам самичка играя тук от час и половина на тая игра. Кажете дали ви харесва идеята следващия път и Вайло да е тук с мен и да пуска смешки. Дали ви харесва идеята за въпросите и отговорите, докато играя с Subway Surfers и така нататък. Въобще, каквото и да имате, казвайте долу в коментарите. Не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате, ако ви харесва тази поредица и ако ви харесва нашия канал. Може да ни подкрепите, като си купите тениски, свичери, шапки и раници на IDBG. Аз съм Християна, това е Бухло и Вайло го няма, а ние тримата сме IDBG.